Здравейте хора, аз съм Мейшин и с мен е моя приятел. Hello from the other side. И отключихме нови тапети в момента. Може би. О, имаме и още неща. Вау! Вау! Ай! О, това е! Да, това за пиано. Легло! Не, Какво е? това е супер уникално е. О, ето го зеления екран. О, супер! Ой, но. Ой, но. Някой се изсрал на килима. Кой? се изсрал на Нали има надкар, кой изпи бира там? Кой се изра в килим, на килима? Ами PewDiePie беше, понеже никой не му служи туалетна и трябва да си върши някакъв... Не бе, котката беше, дето е на кашона. Трябва да си върши той някаква Котката е виновна. делителна система. Това е дебела. Тиха! О, посадам, че се е налапал. Аре, PewDiePie, млъкни! Здравейте. И... Това видео малко ще е странно. Защото се... Чакай, тук пише Жибоки Геймър. Да. Се като покемон, нали? Ако искате да качваме на Pokemon Go, Имахме Пикачу, обаче той я изтри. само заради вас, ако успеете да... Ако кажете, че искате да гледате Pokemon Go поредица, Пък и да не искате, пак ще я качиме. да. Това си има Pokemon Go, но не беше поредица. Ма и аз ще Къв ти е късмета? Ето хора, вижте късмета ми. Цвета, бе. Аз Към камерата. Към камерата, бе. Към камерата. Пише, аз съм до теб, ако можеш да прочетете. Ако изобщо можете да четете. Чакайте малко, че Дисмис. И така, след паузата, когато говорех с майка ми, нека да направим този клип. Вече имам зелен екран, както Това виждате. вече ги запиши. Да, Това сложи ли си? така. Какво можем друго да направим? Ми трябва да сложиш отзад фон. Не знам. Велики мислително. Оп! О, хвана Орео. Ей, Това е че... спонсор. Да, спонсор. Пише, преведено на български, пише спонсор. Доставки на спонсора Орео или нещо подобно. Да, нещо такова. Да, странно Орео да е спонсор. И така, да видим какво имаме. Възглавница. Може да си купим възглавника, искаш ли? Това легло е такова за... Не, това е тамплин. Не, това е легло такова за тея, където обичат злото, нали се сещаш? Да, това е легло. Да, даже си е Купи му нарисувано. легло и купи му легло. Ама той няма достатъчно. Ми той служи върху него възглавницата, човека няма... Вау, какъв килим. Гунев сигурно го няма, нали? Гунев го няма. Добре, аз не знам, че си леко. Ние почти го настигнахме, пък той играе. Всеки ден пък ние играеме. Само като снимаме. О, котето се събуди. Пак. То само спитва, не знае как се прави. Пак Той не знае какво се слуша истинския електронен живот на PewDiePie. О! Още мъничко. И така. Добре, сетих се за един много як вид, после ще го кажа. Добре. Тая поредица мисля да е около 10-8. Още да превратиме. Да, Не може и да не превратиме. да, защото малко става тъпичка и няма какво да правим. Затова мисля да Даже може 8 епизода да има. 4 епизодчета може даже. Бързо ще ни умре Да, да доста дава. игри, доста игри не успяваш да ги превъртиш и те умръзват. Да. Да ги превъртиш, което е задно малко. Малко
Моят приятел ще... Няма да му казвам името, защото той не иска. Без имена. А защо каза моето тогава? Защото ти не си ми казал да не си го казвам. Добре, айде, вече не ми го... те вече го знаят, така. Те вече го знаят. Гледай като го увеличиш как се виждат пикселите. Но това начин да направим така. Аз обичам така да се виждат пикселите. Аз даже ги виждам Дай, отдалече. мен ме кефът. Въпреки, че... Знаеш така изобщо не се виждат. Виждат се, ама леко. Съвсем маничко. изобщо не се виждат. Не виждат се чертичките, ама не се виждат пиксели. Да, точно ясно. Леко яко се... Ама иначе гледай само. Много яко, да. Повече. Още. Повече май не може. Още. Увеличаване! Ето ме. Виж го PewDiePie какво... Това не е PewDiePie. Чакай. Ей, PewDiePie! Това не е PewDiePie. Ами както и там да снима. Той се казва Тюбър. Сега ще Тюбър? кажа. Тюбър. Шубър. Тюбър. Тюбър. Румен си го той си го кръстил така. Ето го. Тюбър. Може да му сложи име, ма... не. Ако сложим едно ю, ще стане ютубър. Аре, да помня Ще има видеото най-здравото име на света. да си измислиш някакво име тайно. Да те наричам така, например, на Шарова казах Бама, нещо такова. Ами, не знам. Уау, горел какъв огромен беше. За другия клип той вече ще си измислил Име. Име на нашия човек, който казва Тюбър. не на... Сега е време Не е за толкова. спонсорите. Да хващате колко Ако ви харесват нашите видеа, може да ви кажем някои по-добре геймери, които ще ви харесат, ако разбира се не сте ги виждали. Дидо Ди, Атеотрит. Който? Въпреки че аз хич не го харесвам. Кой? Хеван Бул и така. Не харесваш Хеван Буле? Не харесвам Атеотрит. Аз не съм гледал. Може никога да не съм те... да не си се показал на мой клип. Чули? Аз мога да кажа между другото 200 хора. Късно. И казвам в един епизод. Повече никога! Аз в момента Аз между другото стане се чудат дали да не кажа всички ютубъри, известни, ама ще има. Това е чао от мен. Чао. Чао! Ето една Мерси. ръчка. Жал, шишката не се вижда. И така, хора, ние продължаваме с тая тюбър игра. И клипчето стана малко по-дълго, отколкото очаквах, малко по-кратко, но се надявам да ви хареса и ако искате още епизоди, пишете в коментарите, лайквайте клипа и до скоро! Здравейте!